Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал. Дойде ми пратка от Тему току-що, тъй като зад на снимането изгледам доста интересна, забавна и енергична, но зад кулисите ми се случват доста неща, но за тях малко по-късно. Ще отида да взема ножица, ще го отворя и ще се върна. Добре, сложих пратката. Ето я. И сега е време да отварям. Първото нещо е много интересно паковано. Но те са такива пукащи. Това са някакви мъжки работи. Не знам какво е това. Нещо. Са някакви отново мъжки неща. Няма да отварям всичко. Това са органайзерчета за бельо. Колко бяха? Мисля, че идват 3. Да, идват ето така трички. Ох, чакай, че го е това. И са ето такива. Буквално почти нищо няма да успее да се побере. Нищо. Това мисля, да. Това е за такова да чистиш под дивана. И ще го представях друго. Че бях масата нещо. Това е нещо и аз не знам какво. Половината неща. Още едно фолио за кола. Вчера ми дойде една пратка и беше фолио. Отново имаме нещо тук. Това са на мама панталонки. Къси панталонки. Ето ги. Като моите розовите. Това е отново нещо, май фолио, не знам. Тук бих казала, че всичко е за тата. Аз не си буквално, но чакайте само, че има нещо огромно накрая. Малко трудно да изкарвам. Ау! Сега ще се върна. Това пак е някакво фолио. Добре. Мисля, са някакви ципове. Да. Е нещо такова. Ето. Е така се прави. Да. Абе се едно. Добре. Сега започваме. Има още едно ето такова. Това имаме. О, да, това е такова. Веришка за телефон. Мале, колко е красива, хора. Много е сладичко. Това, какво е това? Оле! Той малко се е смачкал. Нищо! Кейс на целувки. Много е як. Много се радвам. Да, и някакво последно мисля, че нещо, да. Това ми е чантата. Да ви я показвам ли? 3, 2, 1. Пау! Опет така, отваряш я. Красота, красота, красота. Това не е било фейк. Точно... Опа. Нищо, сега ще го правим. Това най-много ме беше страх да не е някакъв фейк, но не е истинско. Много се радвам. Да, нали си има и дръжчица. Тази чанта, заради нея аз надавах Зора.
да дойде поръчката. Тъй като нея чакам за 15 септември с розовия топ, розовата пола и розовото горнище. Тази чантичка мислех, че супер много ще си отива. И не съм си излагала. И сега ми е интересно. Кое къде ще се закача? Така. Не знам. Ще си оправя чантата. Иначе е супер яка. Сега ще я поразгледам, ще си я поправя, но иначе съм супер доволна. И мисля, че телефона ще ми се мушне в нея. Кълъвчето, сега ще го пробваме след малко. После ще се снимам с него. Ще ви се покажа. Ще си сложа и ето това. И на 15 септември ще видите завършената визия. Тогава ще кача едно видео, което е много яко. И разбира се, ще имам и снимка с екипа как ми седи. Сега ще поправя чантата и ще се пусна като на някакъв шорт ще снимам. Чао, хора!